вижте го. Какво правиш тук? Нищо, разхождам се. Ти си новият. Значи пак данковци. Все така правят новите. Наричат го кръщаване. А понякога даже мацат лицата с вакс. Трябваше да ги набиеш. Знаеш ли какво? Аз съм сигурна, че той избягал заради тебе. Не можа да понесе трагичната си любов. Ти се шегуваш. Не се шегувам. Не видя ли как се обули, когато го срещнахме вчера? Може даже да се е самоубил. Ами да, той остана сам самотен. И тогава дойде да настъпи трагичния край. Добре, добре. Аз съм Танча. Не разговаряйте. Я да види, изправи се. А нашият отбор също има нужда от нови трика. Искаш ли да ти изпратя? Добре, ама няма нужда. Валери, ти вече за втори път героично се биеш за мен. Ти си истински рицар. Благодаря ти. Дребна работа. Да видиш само като си отмъстя на Тото. Но аз не искам да се биеш вече. Тото може да те победи. Той е много силен. Няма да ме победи. Имаш ли доверие? Да, вярвам ти. Валери, искаш ли да се ожениш за мен? Но аз съм още малък. Нищо. Ще те чакам да пораснеш. А до тогава ще сме сгодени. Добре. Щом толкова много настояваш. Валери, нали все още сме годеници? Да, разбира се. Тогава ти пожелавам да победиш Тото с туш и мат. Заповядай. Благодаря. Заповядай. Благодаря. Заповядай. Благодаря. Честито. Заповядай. Честито. А ушким си ми годеница. Годеница съм ти. Какво? Какво ли? Годениците трябва да бъдат верни, а ти целуваш други. Тони 38. И даже червения облак, който презира жените. Кой ти е крив, че не можа да победиш Тото с туш? Годениците се обичат не само заради победите. Годениците се обичат дори до сватбата. Даже когато един изпадне в беда и му направят туш или мат. Това не е любов, това е съжаление. Ти искаш ли да бъдеш съжаляван? Не искам, но да знаеш, един ден аз ще стана световен гросмайстор по шах. Аз пък ще стана световна шампионка по художествена гимнастика. Значи не сме вече годеници, така ли? Да, нека временно се разделим. И да останем само приятели, така ли? Да, приятели и съотборници. Докато търсим съкровището на цар Михаил. А сега трябва да си вървя. Виждаш ли го ония там? Той ще е твой противник на първа дъска. Какъв е той? Инженер от кондензаторния завод, първенец на града. Казва, че е страхотен в еншпила. Шахмайстор е. И аз скоро ще стана шахмайстор. Валери, не бой се.
Сигурна съм, че ще победиш. Аз съм с тебе. Нали не ме обичаш вече? Виж какво? Нека се договорим така. Аз ще те обичам до края на състезанието. Ако победиш, ще те обичам и по-нататък. Значи пак сме годеници, така ли? Да, но временно. Сега трябва да издържиш до край, чуваш ли? До край. Така. Дишай, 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 дишай. Къде са другите? Те отидоха да спасяват Гърбатко. Какво се е случило? Сигурно е затрупан. В галерията на призраците. Какво търси там? Сигурно главната квартира. Пепи, миличък, трябва да победиш. Чуваш ли? Заради Валерий и Тото, заради Гърбатко.